Обичаш риболова и той ти е страст? Спри и гледай. Fishing Story е социалната мрежа за риболовци. Споделяй уловите си и виж какво ловят другите в реално време. Над 125 водоема на интерактивна карта, язовири, реки и езера с пълна информация за всяко място. Снимки, координати, описание. Всичко, което ти трябва преди да тръгнеш. Над 30 вида риби с детайлна информация, максимален размер, тегло, местообитание и факти за всеки вид. Записвай всеки риболов с детайли. Локация, улов, стръв, техника и условия. Това е твоят личен риболовен дневник. Бъди в крак с последните риболовни новини и закони. Статии и актуална информация директно в приложението. Сигнали от риболовци в реално време. Къде кълве, с каква стръв, на каква дълбочина и при какви условия. Уникален риболовен предсказател изчислява най-добрите дни и часове на базата на лунна фаза и атмосферно налягане. Плюс 5-дневна метеорологична прогноза. Планирай следващия си излет с пълна информация за времето. Свали Fishing Story сега безплатно от App Store и Google Play.